Все повече са селата в област Велико Търново, които имат замърсени водоисточници. В село Габровци, което се намира само на 15 км от старата столица, жителите са принудени да ползват замърсена вода. Те нямат альтернатива, защото единственият каптаж не отговаря на санитарните изисквания. Начало беше негодна за пиене, в смисъл имаше смесване на нитрати, т.е. на подпочвени води, които Приеха водата годна, въпреки че е минерална, но имаше смесищи. Може би водоизточникът нещо е замърсен или самия резервар. Трябва там да, да го хлорират, и сега имат някакви предписания от а, санитарните органи. Здравните специалисти са регистрирали 55 случая на чревни инфекциозни заболявания за Приов в областта. Най-много са ентероколитите. 47 заболели. Петима великотърновци, един жител на Водолей и един на Шемшево са заболели от ротавирус, а един старостоличанин от салмонелоза. Няма доказана причинна връзка между инфекциозните заболявания и качествата на питайната вода, твърдят от рези и Великотърново.